Процедурата по искането за предсрочното освобождаване на Иван Гешев като главен прокурор показва в всеки измината част колко належаща е дълбока съдебна реформа в България. Това, което се развива пред очите ни за пореден път, показва, че институцията на главния прокурор в България неадекватна на това, от което има нужда обществото, защото главният прокурор явно се занимава с всичко друго, но не и да организира работата на прокуратурата за това да има обективно, пълно, всестранно разследване на всяко едно престъпление, особено пък на тези от висок обществен интерес. Това, което наблюдавахме вчера, имаше много малко общо с правото. Това, което според мен, дългото развитие на производството не е изненада. Нека да не разполагаме възможно на това, че ще е резултата. Изненада беше промяната на позицията на част от членовете на Министерския съвет в аналогично подобно производство. И това, пак казвам, това е поредно доказателство, че крайно време тук, в тази сграда, ние да реформираме Висшия съдебен съвет и институцията на главния прокурор. Според вас на какво се дължи това преобръщане и може ли да не срещна в Американското посолство, което е главния прокурор Иван Гешев? От възраждане, се позовава на медийни публикации за такава среща. Политически жълтини няма да коментирам това. Времето ще покаже на какво се е дължала тази промяна в позициите. Искаме се да вярвам, че това са професионални причини, а не промяна в конъюнктурата в политическия пейзаж в България. А предстои изявление пред нацията на Иван Гешев. Какво прогнозирате, че може да сподели? За първи път в българската история ще имаме подобно обращение от главния прокурор, нито председателя на Върховния касационен съд, нито председателя на Върховния административен съд, нито председателя на Конституционния съд са се възползвали от това правомощие. Нека да припомним, че главният прокурор персонализира в себе си, това казва Конституционния съд, крайната отговорност за законосъобразните действия на всички прокурори в България при упражняване на техните правомощия. Аз очаквам в това обращение главния прокурор да изпълни именно тази функция, а не да занимава цялото общество със своето емоционално състояние. Благодаря.